Разбира се, да. Сте заедно? Не. Проблема с Памела е, че Памела прави моите албуми, моята музика. Ние свириме заедно. Аз не вярвам в смяна на партньорите. Аз вярвам, както Beatles са направили супер песни заедно. И ние много добре знаем, че Пол Маккартни, след което няма никакви хитове, колкото и плоче да направи. С Памела винаги сме имали много добри проекти, които винаги са работили. Не виждам това, че не спа повече с Памела, не виждам да е причина аз да не правя повече музика с нея. Разбира се, че все още го обичам. Това не е нещо, което спира. Сигурна съм, че всички имаме такива хора в живота си, в които сме били влюбени преди и продължаваме да ги обичаме и това остава за цял живот. Затова да, аз разбира се обичам Васко и двамата си обичаме много. От друга страна, сигурно ни е трудно да сме заедно след толкова години. Защото ние сме нещо като залепени един за друг. Очевидно, след като съм по-възрастна, макар че той винаги е бил много по-зрял за възрастта си като музикант и като човек въобще, и ние никога не сме чувствали голяма разлика във възгледите ни, в отношението ни към живота, към музиката, философията или каквото и да е. И си мисля, че не ме възприема като ментор или нещо такова, а по-скоро като естествено вдъхновение и бих казала, че сега ние сме преди всичко партньори в работата и то много успешни. Аз не бих казал, че е ментор. Аз мисля, че аз имам няколко ментори. Много е важно за един артист да има някой, който да го гледа отстрани. Защото даже и който не разбира за мен. За мен е много важно, защото едно нещо ти да си на сцената, е друго нещо ти да се виждаш отстрани. Също, според мен, всеки човек в живота си избира на хората, на които той решава да вярва в професионалния смисъл или даже в личния смисъл. И за мен е тя от тези хора, които аз абсолютно и вярвам. Испания, може би след България, е една от страните, в които се чувствам най-както в България. Може би, понеже от времето, от хората, ти видя хората по време на обяд, колко са гостоприемни. Днеска са ме целунали повече хора, отколкото в целия ми живот, сигурно. Аз обожавам Испания и моята кариера в Испания е много добре тръгнала преди 10 години. Особено към Валенсия, към този град имам специално отношение, защото имам много студенти, които утре ще дойдат на концерта. Вече от 5-6 години преподавам тук. Идвам всяка година по 2-3 пъти преподавам, имам концерти. Сега имам този концерт West Side Story, който заедно с моя приятел Хуан Антонио го разработихме преди 2 месеца. За първи път направихме концерт, веднага ни поканиха на този фестивал. След което ние плануваме същата уестсайдска история да се направи с една от най-известните испански балерини, която е в Covent Garden, Тамара Рохо. Емилио Арагон е един от най-известните им актьори. Така че много неща ме свързват към тази страна, но аз мисля, че е невъзможно да не се обича Испания. Ние се запознахме в консерваторията, защото и двамата сме професори тук. Миналата година го включих в програмата на един фестивал с 9000 души публика. И се оказа наистина, че е голяма звезда. Тези хора са свикнали с артисти като Доне Монсерат Кабае, Хоакин Кортес, Сара Варас и много дълъг списък с артисти, които за нас са като светини, велики имена. И не беше много лесно публиката да реагира бързо на неговите изпълнения. И за да не бъде моето възхищение към него определящо, искам да ви разкажа как веднъж една госпожа от улицата специално дойде, хвана ме за ръката и ми каза: "Искам да знаеш, че съм горда, че съм гражданка на този град и че всяка година ни позволяваш да се наслаждаваме на такива феноменални изпълнители, като Васко Василев."
Испанската публика е много интересна, защото, например, в Андалусия те започват да пляскат като фламенко, ако е много интересно. Започват разни ритми. Те са много гореща публика, но за мен публиката навсякъде е най-съща. Аз мисля, че един музикант, ако реши да се старае да спечели публиката или да се хареса на публиката, това е вече проблем, защото според мен на публиката и трябва да си по-загадъчен, те да те харесат, те да си изберат какво искат, а не ти да се опитваш да се натрапиш. Това са ми студентите. Аз бях първо поканен на няколко мастер курсове, след което те ме харесаха явно. Тук е много важно дали студентите харесват. Ако студентите харесват и кажат на директора, след което те канат, което е много демократична и много хубава система. Моите студенти тук такова удоволствие ми доставят. Те са мои приятели. Почти повечето от старите ми студенти са вече само приятели. Идват в Лондон на гости, идват да работят заедно с мен, така че е като една голяма семейство. Васко е един много скромен човек, който освен, че свири велико, е и много добър преподавател. Не е като другите преподаватели, които като свърши часа и край. Нито те поздравяват, нито нищо. Васко е точно обратното. Извън класа е повече отколкото вътре. Васко е много интелигентен човек и това се забелязва във всички детайли. Винаги се интересува от теб какво става в личния ти живот. Имаш ли работа, не е само цигулката. Por andar, que es mejor camina para ir creciendo. Това е Луиза, една много добра цигуларка. Тя е сестричка на един мой ученик и днес дойде за първия си урок при мен. Аз не съм професионален учител, както много учители се занимават професионално само с това. За мен въобще преподаването е едно нещо, което е много отговорно, защото ти наистина насочваш пътя на това дете. Аз имам асистент тук в Лондон, който се занимава с моите студенти, защото аз прекалено много пътувам, за да бъда добър професор. Според мен един професор трябва да преподава поне 2 пъти на седмицата. Ванеса беше специален случай, разбира се, защото ние живеехме заедно. Но имах просто огромен късмет, защото тя е много талантлива. Това, че е толкова известна, че е продава толкова много плочи. Аз винаги казвам, когато някой има успех, това не е случайно. Браво! Следващата неделя Васко Василев ще ни разходи из всички кътчета на Кралската опера, така че не пропускате и втората серия на филма за него. Сега останете с BTV новините. Приятна вечер от мен.